Дългогодишно е сътрудничеството между Медицински университет Варна и Университетската болница Света Марина. Още повече, че от няколко години Медицински университет е и принципал на болницата. Това дългогодишно сътрудничество е разнопосочно, но в момента това, за което говорим, благодарение именно на възможността университетската болница да обучава специалисти по здравни грижи, ние имаме една дългогодишна вече традиция. Тя се изразява в това, че освен да бъдат студенти на Медицински университет Варна, обучавайки се, специалистите по здравни грижи при желание от тяхна страна, говорим за трети и четвърти курс, могат да бъдат и на работа в болницата, като здравни асистенти. По този начин се скъсява връзката между преподаватели и съответно студенти. И медицинските специалисти, в случая медицинските сестри, имайки вече представа за повечето специалности, освен специалността, работейки в съответните звена, клиники или отделения на нашата болница, имат възможност, давайки дежурства, работейки заедно с техните наставници, тези, които ги обучават, имат възможността да си изберат и колектив. Освен работата, много е важно и колектива, в който ще упражняват професията. Понякога дежурейки имат възможност по-детайлно и от друга гледна точка, не като обучаващи се, да видят спецификата на работа в съответната структура. И по този начин ние даваме възможност, още обучавайки се, те да изберат клиниката или съответната структура, в която да работят. От друга страна, вие знаете, че нашата университетска болница е една високотехнологична болница. Като такава, ние разполагаме с най-модерната техника, както по отношение на диагностиката, така и по отношение на лечението на пациентите, не само от Североизточна България, мога да кажа от цяла България идват при нас болни. И обучавайки се, здравните специалистите по здравни грижи имат възможността именно да се обучат в най-новите технологии по отношение на диагностика и лечение, да работят с най-модерната апаратура и да работят рамо до рамо с доказали се специалисти. Защото в нашата болница работят едни лекари, професори, доценти, асистенти, главни асистенти, които са се доказали не само у нас, и в чужбина. Дава се възможност на медицинските сестри при желание от тяхна страна. Това именно заради тясната връзка, която съществува между университетската болница и университета, дори и завършвайки, попадайки в съответните звена, тези млади хора да могат да надграждат знанията, като специализират в различни специалности. И ние имаме вече медицински сестри, които са завършили и са защитили докторантура в съответните си специалности, където те работят. И по този начин те пък стават наставници на вече младото поколение. Това е един, да кажем, кръговрат, който с години се реализира, и това е благодарение именно на приемствеността в всички тези структури, които са на базата както на университета, така и на болницата.